Здравейте, мили ученици! Днес сме подготвили една диктовка, която е от известната книга на Джоан Роулинг «Хари Потър или затворникът от Азкабан». Ще чуем текста три пъти. Първият път, за да се запознаете с неговото съдържание. Вторият път, за да запишете текста. И третия път, за да имате възможност да сравните написаното от вас с изходния текст. И така, първи прочит. Хари Потър беше твърде необикновено момче. Лятната ваканция за него беше най-омразният от всички периоди на годината. Освен това, страшно му се искаше да си пише домашните, но се налагаше да го прави тайно в дълбоката тъмнина на нощта. И най-важното, Хари беше магьосник. Наближаваше полунощ, а той лежеше покорен в леглото, завит през глава, също като в палатка. А сега се пригответе да запишете текста. Хари Потър беше... твърде... необикновено момче. Лятната ваканция за него беше най-омразният от всички периоди на годината. Освен това, страшно му се искаше да си пише домашните но се налагаше да го прави тайно в дълбоката тъмнина на нощта. И най-важното. Хари беше магьосник. Наближаваше полунощ,
А той лежеше по корем леглото завит през глава. Също като палатка А сега ще прочета диктовката за трети път, за да сравните двата текста. Хари Потър беше твърде необикновено момче. Лятната ваканция за него беше най-омразният от всички периоди на годината. Освен това, страшно му се искаше да си пише домашните, но се налагаше да го прави тайно в дълбоката тъмнина на нощта. И най-важното, Хари беше магьосник. Наближаваше полунощ, а той лежеше покорен в леглото, завит през глава, също като в палатка. Това беше диктовката Хари Потър. До нови срещи, мили приятели!